Украйна е изправена пред сложна политическа ситуация, в която ключови фигури открито изразяват недоволство към своите съюзници. Валерий Залужни, украинският посланик във Великобритания и бивш главнокомандващ на въоръжените сили, отправи остри критики към Съединените щати. В своето изказване на конференцията на Чатъм Хаус в Лондон, Залужни обвини Вашингтон в подкопаване на световния ред и разединяване на Запада. Залужни подчерта, че не само Русия, но и САЩ са фактор в разрушаването на световния ред. Той заяви, че Белият дом поставя под съмнение единството на западния свят и предприема стъпки към Кремъл, включително преустановяване на военната помощ за Украйна и отказ от обмен на разузнавателна информация. Тези действия, според Залужни, са огромно предизвикателство за целия свят. Той предупреди, че следващата цел на Русия може да бъде Европа, което прави ситуацията още по-напрегната. Докато Залужни критикува САЩ, името му не се появява сред потенциалните наследници на Зеленски. Според медийни източници, САЩ вече търсят заместник на настоящия президент, но Залужни не е сред фаворитите. В същото време, Алексей Арестович, бивш съветник в канцеларията на Зеленски, публично изрази амбициите си за президентския пост, като дори заяви намерение да вкара Зеленски в затвора при победа. Арестович не крие подкрепата си за политиките на Доналд Тръмп и призовава за прекратяване на конфронтацията с Русия, което може да е ключов фактор за американската подкрепа. Наблюдателите отбелязват, че критиките на Залужни към САЩ може да са окончателният удар за политическите му амбиции. Спекулациите за връзките му с британските служби и липсата на американска подкрепа също подсилват тази хипотеза. В същото време, действията на Вашингтон показват, че стратегията за Украйна може да претърпи сериозни промени, особено ако кандидатурата на Арестович набере скорост. Политическата ситуация в Украйна остава напрегната и непредсказуема. Докато Залужни отправя критики към САЩ, Арестович изглежда се позиционира като приемливата алтернатива за Вашингтон. Какво ще се случи по-нататък? Предстои да разберем.